Здравейте! Вие сте с вечерният метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология. Днес се пада честта на мен да ви разкажа какво ще бъде времето, но първо да погледнем какви станаха днес температурите. Вижда се, че най-хладно беше в района на София, Драгоман 6-7 градуса, докато в Свищов, Велико Търново, Русе температурата достигна 17 градуса. Каква е причината, ще ви разкажа след малко. Нека да погледнем сега и още една подобна карта с както температурите към 17 часа, така всъщност и облачността и явленията, които са в страната. Вижда се в района на Ловеч, Шумен, Гоце Делчев има и гръмотевици. Също така на доста места има и превалявания. Нека да отидем и към спътниковата снимка. Всъщност в нея много добре се виждат зоните с облачност и тези, в които е безоблачно. Именно това беше причина за високите температури в Свищов, Русе, Силистра, където причината беше, че през деня имаше доста слънчеви часове в този част, както и в момента над столицата, но не бързайте да се радвате, тъй като това ще е доста краткотрайно. Сега ще ви покажа още един продукт с спътникова информация. На него, освен облачността от спътниците, е нанесена и радарна информация и също така явленията т.е. там, където има светкавици. Това, което се вижда, са тези червени плюсчета, където в отделни области те са толкова много едно на друго, че се образуват като цели зони червени. Там са и по-интензивните явления. Вижда се на доста места в централна и източна България има гръмотевици. Сега нека да преминем и към прогнозата за следващите тази нощ, утре, както и през малко по-късно и за следващите дни. Тази нощ облачността на страната ще бъде значителна, както и през утрешния ден. По-интензивни ще са явленията в източните и най-вече в североизточна България. Именно поради тази причина за утрешния ден в тази част от страната сме издали предупреждение от първа степен за значителни валежи. Очакват се между 20 и 30 литра на квадратен метър на много места в тези общини да има. Връщайки се към картата, температури между 9 и 14 градуса. Малко по-високите ще станат в крайните югозападни райони. Причината е, тъй като в тази част от страната ще има и по-значителни временни разкъсвания и намаление на облачността, т.е. ще има повече слънчеви часове, което вече и с Слънцето е по-високо, така че температурите бързо се повишават, докато в източната част облачността ще е плътна или с две думи казано, времето ще е облачно и дъждовно. Нека сега да отидем към да погледнем всъщност първо един числен модел на това е полето на 500 хектопаскала на Европейския център. Периода, който съм избрал в момента, или по-скоро часа, е днес към обяд. Ето го циклонът, който е причина за тези явления, които са в страната, с гръмотевици, дори в отделни райони имаше и градушки. Докато ако преминем към понеделник, вече циклона е доста на изток отишъл, но пък за сметка на това трябва да обърнем внимание на тази област, която е свързана, т.е. тази долина
и свързаната с нея доста студена въздушна маса. Тя ще се спусне на юг и ако преместим към вторник, вече над Централното Средиземноморие в района на около Италия ще започне да се образува нов циклон, който ще е причина следващите дни да има доста валежи. И ето и графиката с седмичната прогноза. Понеделник все още с запад-северозападен вятър, на моменти ще бъде и доста силен. Температури между 8 и 13 градуса, т.е. виждате средна температура около 10 градуса, отново ще имаме валежи. Във вторник ще има временно спиране на валежите, дори на места и облачността ще се разкъса, но още в следобедните вечерните часове от югозапад ще започне бързо увеличение на облачността, валежите ще се активизират и през следващите 3 дни времето ще е облачно, на доста места да има валежи. За сега интензивни и значителни валежи се очакват в Рило-Родопската област, но най-вероятно няма да е само там. Очаква се смисъл да вдигнем и различни по степен кодове, жълто, оранжево, но за това ще се уточнява, когато наближи този период. Към края на периода, в събота, температурите слабо ще се повишат и облачността на места ще започне да се разкъсва. Това беше вечерният метеорологичен бюлетин. Екипът, който работи днес за вас: Анастасия Кирилова, Красимир Стоев и аз, Христо Христов. Приятна вечер!